един от тези моменти, в които искаш да спеш, които ти се искат да се предадеш. Не вижда смисъл да продължиш, искат ти се мечтите да замразиш. Дали си заслужава момчето да създава, намерисвайки провала? Дали ще съжалява, дали да продължава, щом нищо не става? Дали да се оправдава като всеки тази държава? Зная, че дигнах нивото, защото виждам облаци под крилото на злото. Е навсякъде, братле, от океан до море, от град до сърце, всичките хейтят от сърце. Малко те подкрепят истински, пълно е със сапортъри измислени. Правите се насилни, а всъщност не сте. Can you feel me? Най-вероятно не. Вкарвате се във филми и само там ви е добре. Но града свършва и се намирате някъде и вие не знаете къде, някъде по синьото небе. Добре дошъл в реалността, моето момче. Тук не всичко е както изглежда и съдбата ти не винаги до теб се свежда. Гони щастие, мислейки, че се купува и не осъзнаваш, че душата ти робува. А пък на мен ми дай само да пиша. Когато душата е щастлива, тогава тя диша. Когато химикала по листа се скита и после гласа ми римите прочита. Различен съм и за това не ме харесват. Мисля, че в живота ми могат да се намесват. Надали някога ще ти иска мнението. Разбираме част от 9-0 поколението. Не приемам съвети от ограничени създания, които не схващат скритите послания. Знаят всичко, а пък нямат никакви знания. От тях се чуват само негативни пожелания. 3:25, петък вечерта, или според други събота сутринта. Няма значение, аз съм тук и творя. Създавам постоянно, искам да ми чуят гласа. Завърших микстейп и знам, че той е слаб, но сравнявайки вкуса с някой по-стар драг, осъзнавам, че съм изял доста хляб. С практика всичко става, само да имаме рак. Йоу.